Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve men tebi'ahum bi ihsan ila yevmiddin. Fednam-ı Kansk'ı sura, sura Al-Araf. И най-вече в по отношение на аят 172 от сура Al-Araf. وَإِذَا أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَى أَنْفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ. Този аят има много коментари, тефсири около него, различни подходи, различни разбирания, от метафорични до буквални. И когато Аллах взе от хората, синовете на Адам, от техните гърбове изкара потомството им и ги накара да свидетелстват пред тях самите си: «Елесту би роббикум» — не съм ли аз вашият създател? «Калю беля» — всички отговарят утвърдително: «Да». За да не кажете в съдния ден, че ние бяхме в невидение, в нехайство. Много интересен този аят, просто тъй като според мен в него липсват някои части, които обославят затруднение в разбирането. То, знаете, Корана не винаги изразява всички думи. Понякога отпадат думи заради това, че той следва една линия на лаконичност. С малко думи много смисъл. Затова понякога отпада нещо, което се подразбира. Така, моето лично, нали, мнение, че тук وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ الْمِثَاقِ — когато Аллах взе обет от хората. Този обет е бил следния: признание на Създателя, че той сътворява, че той дарява живот, че той умъртвява, че той поддържа съществуването, че той го крепи. В този контекст всички хора са отговорили утвърдително, че това е така. Понякога, за да разберем точно смисъла на един аят, помагаме си с подобни на него на други места. Подобен аят има в сура Али Имран, 81 аят. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِثَاقَ النَّبِيِّينَ — тук вече думата «мисак» е има. Точно тази тематична връзка ни помага да разберем, че тук точно тя отпаднала. Там е ясно: когато Аллах взе обет от пратениците. И контекстът същия — да засвидетелстват, нали, праведността и че няма да се отклоняват накратко от правия път. Аллах е взел обет от всички хора. Виждате, тук изразът не е аль-муслимин, не е аль-му'минин. Изразът е бени Адам. وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَى أَنْفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ. Тоест, Аллах е взел от всеки един човек обет за признание, че той е Създателя, който сътворява и крепи съществуването. Къде е станал този обет? Ние имаме ли спомени за него? Какъв му контекст? Как се е случило това? Как всички хора са дали този обет? Ето, тук е проблема в тълкуването на това. Едни от тълкователите казват следното: този обет се осъществил в друг свят, в други измерения. Това е света на духовете, т.е. Аль-Аруах. Преди идването на всеки един дух — аз правя разлика между другото, между дух и душа, затова се изразявам с дух. Духа, преди да влезне в това физическо или материално тяло, т.е. преди раждането. В какъв момент? Явно тези тълкователи тук разбират аета
над пространството, над времето, в метафизични измерения. Когато Аллах е сътворил духовете на хората. Защото в хадис се казва, че Аллах първо сътворил духа, след това сътворил тялото. И тези учени тук тълкуват минзухурихим, метафора, от гърбове, т.е. от гърбовете. Те казват, тук става въпрос за гръбначния стълб като метафора, че без него не може да съществува физическото тяло на човек. Т.е. този обет според тях е направен в онази вечност, от която човека идва и към която се връща. Преди периода влизане в земния живот и излизане от него. Там всички са дали този обет. Други тълкователи казват, че това се е случило след появата на Адем алейхиселям. Когато той се е появил, има предание, казват, Аллах, нали, е направил месх на неговия гръб и така е направил. Тук вече става въпрос за нещо чудотворно, божествено, че всеки един, който се ражда от потомството му там насетне, той е бил маркиран с този обет и той се е съгласил с него. Това са общо взето. Има и друго тълкуване, което може би е по-странно. Други тълкователи тълкуват този ед на базата на художествена, метафорична картина, която теолозите, нали, обясняват пред нас. Т.е. винаги си спомняйте за това, че вие сте дали обет пред Аллах и затова опазвайте го този обет в земния живот. Т.е. не че се е случило това наистина, но това е един вид, нали, наричаме го на арабски темсил, т.е. което е представено в нашето съзнание, че ние сме дошли от свят, в който сме дали обет. Тези три позиции, нали, се споменават в книги. Интересно да им преди този ед и след него какво има. Значи преди него е разказа за група вярващи или етническа група, която е имала религия в историята и Аллах Азза ва Джал, да кажем, изпитал ги с изпитание. Те са съществували на крайбрежна, нали, зона и се препитавали с риболов. Аллах им е забранил да ловуват в свещения за тях ден събот, като уважение към тяхната религия. Но те са поставили мрежи в петък, събирали се ги в неделя и така чрез един такъв хитър начин, те са твърдели, че спазват религията. Тоест, те са нарушавали заповедта, но по начин, който са искали да опитат, да надхитрят Аллах. След това интересното е, че това обобщено с още не ед «Фахаляфа мин баадихим халф, ворисул китабе, яхозуна арада хазал ад». След тях са ги наследили други хора, които също имат книга. Но тази книга просто и те ползват по този начин, както с този народ с рибата. Не спазват нейната същност, а много често търгуват с нейните знамения и с нейните учения с цел да се здобият с Арадел Една, с земни блага, които за тях са по-важни, отколкото ученията на книгата. Това, т.е. картината преди този аят, който 172, че Аллах изпитва хората с това дали искрено са освоили ученията, които Аллах е ни спослал и дали живеят според тях или просто външно ги демонстрират, а във същност те изобщо са много далече от тях. Единият пример е с етническа група, която казах е живяла на брега на океан. Другият пример е с хора, които са след тях и са имали също така книга, но тази книга им е била просто като една маска, зад която са се криели с техните лоши намерения и лоши деяния. И след това идва този аят. وَإِذَاخَ ذَرَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ زُهُورِهِمْ ذُرِّيَتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ. Тоест Аллах сякаш връща тук хората към това, което са обещали пред него. Да го признават като създател и да живеят според това убеждение. И целият им ибадет да бъде ръководен от това убеждение. Но всъщност в практически измерение на хората, това се разкъсва. Интересно, след този ед, отново идва нещо. И им прочети веста за онзи, на когото му разкрихме нашите знамения. Но той се отдръпна от тях.
Ето отново същата картина се повтаря за трети път. Човек, който му са дадени ясно знаменията, има знание. فَنْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعْهُ الشَّيْطَانِ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ. Но той изгуби този път, върху който беше поставен и който беше ясен и го знаеше. И последва, тук говори за две понятия, които са повлияли. Страстите и шейтана. Знаете, Корана говори за шейтан, което има изключително много тълкуване точно какво е това, но с една дума, това е нещо, което негативно влияе върху човешката психика, върху човека, нали, и го отклонява от това, което ние искаме да разберем точно как да го опазим. Това го наричаме контекст. Т.е. когато гледаме какво има пред и след аета, който ние се опитваме да го разберем. Т.е. този 172 ает и преди него и след него има едни и същи модели. Модели на мислене, модели на поведение, които мога да ги обобщим по следния начин. Знаят, дали осъзнават, не съм сигурен, но въпреки тяхното знание и светлина, която са получили, те умишлено излизат от този път на светлината заради други стремежи, които не са толкова възвишени. Тоест, първия случай видяхте примера с риболова, препитанието. Във втория случай, нали, знанието за книгата, която е заменена с други земни. Тук Коран не говори точно какви са земни неща. И в третия случай, общата картина, човек, който Аллах го издига на високо, за да види всичко, и след като го вижда, пада този човек. Поради влиянието на неговата страст и влиянието, това, което Корана нарича шейтан. Следователно, тук Аллах ни поставя под една голяма задача, постоянно да се спомняме за този обет. Уидаха да раббука мин бени адам. Това идва в Корана, винаги работи така. Спомнете си за това, което стана. Тоест, спомнете си, че всички вие сте дали обет пред Аллах да го разпознавате и да го признавате като създател, творец. И от тук вече излиза необходимостта от ибадет. Така. Този аят носи една полза за нас. Знанието, че дълбоко някъде вътре в нас, ние винаги имаме спомен за този обет. Как се проявява този спомен в нас като хора, това е голяма тайна. Тук, в този район, наричаме го студентски град, и млади хора като вас, които са дошли тук и които имат за цел да се подчинят на Аллах и да бъдат вярващи хора, явно всеки един от вас нещо го е докоснало. Как сте се променили? Защо сте се променили? Тоест всеки един от вас, съм сигурен, че има история. Всеки един е бил докоснат там, където много дълбоко работи този обет. За млади хора по принцип, процентно, ако измерим, ще видите, че процента на духовните, като вас, младежи, е много по-малък от процента на тези, които, нали, представят друг модел на мислене и убеждение. Но аз съм сигурен, че всеки един от вас е бил докоснат по начин вътре в себе си, който го е накарал да осъзнае живота, съществуването и да поеме по този път. Ето, именно това аз мисля, че е този спомен, този дълбок момент вътре в човека, който всеки един във формата на дух е дал пред Създателя. И това е най-голямата стойност и достоинство според мен на религията. Знаете, в модерните времена, в които ние живеем, много хора се опитаха да определят религията като нещо изостанало, което не е в крак вече с времето. Тоест, за един млад човек не е нормално да бъде религиозен, а за един учен човек още по-не е нормално, според тях. Тоест, те ни казват, че колкото повече човек освоява науката и се издига в нея, толкова по-нерелигиозен трябва да става. Защото науката му обяснява света, а не някакви си митологии и легенди, които трябва да му обясняват.
Дори да се съгласим, че науката ни обяснява света. С това нямаме проблем. След като ни е обяснен света и го разбираме, след като имаме материалните блага, след като сме се изучили, след като имаме красиви семейства и деца, след като имаме работа, след като имаме всичко, случвало ли се да се чувстваме недобре и да не знаем какво се случва с нас? Защо? Защо Дейл Карнеги, който цял живот научише как да печелим приятели, как да мислим позитивно и да се радваме на живота, накрая се самоуби? Тоест не е проблема в обясняването на света като природни явления. Науката го прави това. Ние не можем да отречем. Но религията има нещо много важно, което никой не може да се справи с него. В момента, когато човек залитне, отчая се, влезне в депресия, загуби пътя в живота, не знае какво става с него, въпреки че има всичко, там вътре дълбоко единственият отговор е този, който си дал пред него обет. Там се успокояват душите. И това е истина. Изследванията показват в щатите, особено сред протестантите, че най-голям процент на образовани хора, които са силно религиозни. Тоест тази зависимост, която се твърди, че колкото по-образован е човек, по-не му трябва религията, дори в Америка не потвърждава тези твърдения. Защо? Пак казвам, защото ние сме тук и ние се кланяхме, и утре ще се кланяме и живеем по този начин, защото намираме спокойствието вътре дълбоко в душите ни. Това е. Така че този аят ни показва именно това. Аллах е взел от всеки един дух, във формата на дух, преди да дойде на този свят, обещанието, че ще разпознава Аллах и ще го признава за Създател. В определен етап от нашия живот, ние не знаем кога и как, ние се сблъскваме се с нещо много страшно като изпитание. Вижте, този Коран няма в него разминаване. Хармония и синхрон. Ето, в същия контекст. От тях има и праведни, и други. Ние ги изпитахме с добро и с зло. Ляллахум ярджиун. За да се върнат. Ярджиун къде? Ярджиун е иляль мисак. За да се върнат към този обет. Тоест, много изпипан, тематично споен синхрон вътре в Корана. Ние говорим за един проблем. Ние сме обещали нещо в други измерения, надвремеви, надпространствени. Не си спомняме, но в даден момент всички стигаме, просълзяваме, защото имаме проблеми. И най-очевидното е, че когато човек всичко му е окей в земния живот, пак се чувства нещастен. Тоест има проблем с този обет, който е дал. Вижте Аллах как казва. И ние ги изпитваме с добро и с зло, за да се върнат. Много често нашия житейски път е прекосяван от събития, които не ни се харесват. Много често в нашия живот се появяват неща изневиделица. Ние не знаем как. В момента, когато сме най-сигурни за живота, че сме го фанали здраво и всичко ни е наред, всичко сме реализирали, успешни сме, красиви, хубави, здрави, точно в този момент се появява в живота нещо, което има толкова силна разрушителна сила, че просто ни унищожава психически и душевно. Но този момент Аллах казва, че идва в живота, за да ни накара да си спомниме за онзи обет. И именно тук отново се взривява вътре в човека силата на вярата. По този начин. Колко разкази има за хора, които поради трагедии в живота са открили Аллах Азза ва Джал. Другата група, която открива Аллах поради блага, според мен в земното съществуване, е много по-малко от другата. Тоест много хора чрез трагедиите и страданията откриват Аллах Азза ва Джал. Следователно тук Аллах говори за някаква истина, която ние дали ще разберем или не, не знам.
защото тя е свързана с измерения, които не са от нашето време. Аллах е взел обет от тези души. Това показва, че всеки един човек, без значение какъв е, носи този потенциал вътре в него. Как този потенциал ще бъде активиран, за да спази човек своя обет? Това не се отнася само за мюсюлманите, това се отнася за всички хора. Този аят показва, че хората носят дълбоко, дълбоко в своя дух тази истина. Всеки един човек. Може да срещнете в хадисната литература и в Корана също с друг термин. Фитра. Фитра. Човешкото естество. Човешкото естество. Така. Как може да се разбули? Според мен, това е изцяло или в повечето случаи това е нещо, което от мъдростта на Аллах и Той го прави с хората в момент, в време, когато Той знае, че това е най-ефективно и най-добре ще бъде, нали, за самия човек. Тези истории са безброй, които показват. Дори ние самите имаме такива истории. Ние самите имаме такива истории. Преди малко се заговорихме с нашите приятели. Ние сме били спортисти, имали сме друг живот. Един път се оказваме в тази среда. Защо? Именно този обрат се е получил в нашите души. Така. Тук може да споменем подобен хадис, който може да го отнесем към тази тема и към разбирането на този аят. Аль-арвахо джунудун муджаннада. Ма те арафа минха ихталев, ва ма те накера минха ихталев. Този хадис малко по-разширен в Бухария споменат така. Хората са като скъпоценни камъни, като полезните изкопаи. Има в тях хайр. Така че който е имал в него достоинства и черти, доблест, мъжество, справедливост, преди да влезне в исляма, тези хора, когато станат мюсюлмани, те запазват това достоинство. Тоест, тук отново този хадис ни връща към онова, което го носим. Дали сме го осъзнали? Дали се разбулило в нас? Или не сме го осъзнали? И то стои забулено в нас? Това е друг въпрос. Но всеки един човек го има това нещо в него. След това продължава хадиса. Аль-арвах. Значи Корана и хадиса използват две различни думи за дух и за душа. Когато говори за души, използва нефс. Когато говори за рух, за дух, говори с думата рух. Така че аз лично не мога да си позволя да ги обединя. И тук в този хадис, аль-арвах, човешките духове, казва Расулуллах, салаллаху алейхи ва салям, те са различни видове на групи, които от тях си паснат и се опознаят и се харесат, те заживяват в хармония и в обич. А онези, които не се припознаят, те живеят в противоречие. Този хадис също е много интересен. Аль-арвах джунуду муджаннада. Значи човешките духове, тук отново сме извън рамката на точно определена, фиксирана религиозна традиция. Тук не става въпрос само за мюсюлмани или за немюсюлмани. Тук Аллах говори универсално. Всеки човешки дух намира път към друг, опознават се и тогава, казва Расулът, става между тях любов и хармония. И по същия начин, много от човешките духове, когато контактуват, виждат, че има това, за което Аллах говори, че някои от тях са подменили тази истина по една или друга причина и просто демонстрират, а не живеят вътрешно. Тогава това го усещат тези духове и те се разделят и не съжителстват. До момента, до когато се опознаят. Ако се опитаме и трети текст да прекрепим тук, в сура Аль-Худжурат, Я айюхан нас, инна халакнакум мин зекерин ва унса, ва джаалнакум шуубан ва кабаиле, ли таарафу. Аллах казва, цялото сътворение на хората и цялото разнообразие, биологично, мъже и жени, социално, народи, етноси, религии, всичкото това разнообразие е сътворено с една цел, за да има процес на
опознаване. Вижте сега, ако ги свържим всички тези текстове, за които говорим. Тоест, нашето съществуване в разнообразни форми, биологични, социални, културни, етнически, религиозни, каквито и да са, целта според Корана е какво? Да се влеят в един процес на опознаване. Това опознаване според хадиса, когато се опознаят и съвпаднат, казва Расулах, и теляв. Каква е теляв? Хармония с любов и заедност. Това е. Ма таарафа минха и теляв. Така че в процеса на опознаване на този фон от разнообразие, каквито и да са в нашето общество, ние ще стигнем до открития. До открития, които ще бъдат центъра на този аят. Всички дадаха обета при Аллах, че ще го разпознават. Но, според мен, онзи, който има намерение да руши човешкия живот, да разпалва войни сред хората, конфликти, той е разпалил и тези рамки, етнически рамки, религиозни рамки. Т.е. издигнал е стени, за да не може процеса на теаров, на опознаване и хармонизиране между хората да работи. Затова ние все говорим, ние сме еди какви си, а другите нищо не става от тях. Според мен, на базата на тези текстове, за които говоря тази вечер, ние трябва да създадем нов център. Центъра на духовното признание, че има един създател, който твори, крепи и поддържа цялото съществуване. Ако ние работим в такъв център, ние ще получим изключително огромно обединение на голяма маса арлах, които ще се препознаят. И това ще бъде много по-универсално и много по-широко от това, отколкото да се гордеем, че принадлежим на еди кой си етнос или на еди коя си, примерно, традиция. Но как ще се получи това нещо? Как ние може да изместиме фокуса и да търсим обединение на базата на този духовен обет? Разбира се, резултата на този духовен обет е морала. Не може да бъде друго. Този, който разбули и активира в живота този обет, признанието на Аллах, не може от него да излезе друг продукт, освен морал. А ние днес в нашето общество от какво страдаме? От какво страдаме? От богомолци? Или страдаме от липса на морал? Ние страдаме от липса на морал. Корупция. Дори в най-тежките моменти, когато може би близък човек се нуждае от жизнено важна помощ, здравословно, ти си поставен на дилемата дали и дали. Ако можеш да го откупиш, ще го откупиш. Ако не, ще събираш. Тоест, моралният въпрос е много сериозен днес. Мисля, че мъдростта на Аллах е много ясна тук. Ако ние хората търсим обединение на този духовен обет и на универсалния морал, мисля, че това ще бъде в полза на цялото човешко общество. Вместо да продължаваме с едностранчивия и тесногръд поглед, ти не си от моята религия, ти не си от моя етнос. Пък да не говорим, че вътре в самия джамат, ти не си от мен, ти не си от мен, ти не си... Това са неща, които убиват. Вижте къде ни води Корана далеч. В какъв хоризонт на хармония, любов и обединение. Айде ние, че не може да излезнем от предразсъдъците ни към другите религиозни традиции, но вътре между нас самите на Саф. Още имаме съмнение. Кой е избранник на Аллах и кой не. Това са неща, които не са от Корана. Това са исторически пришълци, които са дошли от полемики. Така че голямата тенденция, която чертае този аят и текстовете около него, къде е тази група на земята, на земното кълбо, която ще прави обединителен център на базата на този духовен обет, който ще покаже и ще онагледи морала в обществото? Къде е тази група? Има ли какво да наобедини в тази посока?
универсалните неща, които трябва да ги търсим в тази посока, на първо място, духовния свят, чувствата. Човек, който има чувство в него, може да обича, може да съчувства. Най-високата степен на морала е съчувствието. Да съчувстваш. Съчувствие за кого е характер? За мисюлманина, за християнина, за атеиста. За... Съчувствието е универсална черта, която работи в тази посока обединение. Така че ние, когато работиме в духовното, т.е. там пречистваме нашите сърца, пречистваме нашето съзнание, издигаме се морално, на тази основа ние може да обединим много хора и да бъдем ръка за ръка заедно с тях. На базата на знанието, разума, по пътя на разумното, ние може да достигнем до тази истина също. Виждате Корана, че е вплетен в тези три насоки. Чувства, вяра, разум, наука и практика и добри дела. От тези три потока ние може да обединяваме голям кръг от хора, които да осъзнаят и да се върнат към този обет, който се дали. Въпреки, как пак ви казвам, че основното връщане е в ръцете на Аллах. Той връща по начин, който ти изобщо няма да разбереш как е станал. Или с трагедия, или по друг начин, който винаги ще те накара да се върнеш. Но от друга страна, Корана не подминава и отговорността на човека да работи в тази посока. Това, което Корана казва, нали, и ние създадахме общност от тях, които вярват, вършат праведни дела и призовават към доброто. Тоест, доброто в тази посока. Духовното добро, това, което е разумно, това, което е добро в делата. Така че ние имаме голяма перспектива, мисюлманите. За щастие, нашите учения, не казвам нашата култура, нашите учения, са изключително универсални и с много широка визия. Те са изключително плуралистични, мултикултурни, които зачитат, уважават различията и ги обединяват в тази красота на духовността, разумността и добрите дела. Дали ние сме способни да имаме тази сила в човешкото общество? Това вие ще ми кажете. Мъдростта на Аллах е голяма. Иска осъзнаване. Осъзнаването, че всеки в себе си носи тази фитра. И тя може да бъде разбулена и активирана във всеки един. Според мен голямата красота, към която ни води Корана, е да усетим голямото обединение и хармония на духовно-моралния човек в човешкото общество. Където иска да ходи. Но ние ще осъзнаем тогава колко голяма полза сме реализирали. Защото ако ние имаме някой, срещу който може да твърдим, че вреди на обществото, това е тоталитарния воинствения материализъм, който разглежда човека като обект и го обективизира. Човека е обект, вещ, която може да се прави с нея каквото си пожелаем. Манипулация, експлоатация. Това мислене, този абсолютен материализъм, той е, който може да се изведе като антицентър на това, за което ние говорим. Това течение е философско. Човека губи своето достоинство и преди достоинството си губи своята личност и се превръща единствено като живеещ биологичен организъм на Земята. Без да има личност, без да има достоинство. Така че ние може това да го разглеждаме като опасност. Затова и Корана е много ясен. Който вярва в Създателя, вярва, че има живот след смъртта и върши праведни дела, тези ще бъдат спасените. Виждате колко задачи имаме от един малък ред. Първо на личностно ниво да осъзнаем този обет и да му се насладим, да го активираме, не както тези групи, които са мятали мрежите в петък и са ги взимали в неделя. Или както тези, които са държали книгата, а пък изобщо не са мислили за нея. В сърцата им е било друго. Нито като този модел, който Аллах го е издигнал в светлината и той казал, много ми е светло, искам си долу в тъмното.
Тези са три модела, които не са окей. Но ние може да разберем за нас самите си, да открием нас самите си в това измерение и след това да подадем ръка към всеки, който обича тази духовност, морал и красота и да бъдем в обществото заедно. Било то на основа грижа за природата, социална грижа, духовна грижа, социалните кампании. Всяка една социална кампания ние може да има широк кръг от хора.